най-красивата омъжена жена във Варна, беше избрана на церемония в комплекс Тути Бич на брега на морето в Златни пясъци. За да разберете как премина самата церемония, продължавайте да гледате. Само след броени минути на тази сцена ще излезнат претендентките на Мис из Варна. Но преди това разкажете ни малко повече за самия конкурс. Мис из Варна е регионален конкурс, който се провежда тази година за втора година, за което съм много щастлива, защото стартирахме този конкурс през 2020, когато избухна тази световна пандемия. Всичко беше затворено и за нас беше супер предизвикателство да започнем с това нещо точно тогава. Слава Богу, успяхме и сега правиме второ издание. Конкурса има за цел да избере победителка, която пък от своя страна да представи Варна на през есента на националния конкурс Мис из България. Колко са претендентките? Направихме доста сериозен кастинг. Той продължи около 2 месеца. Даже 2 месеца и нещо. През кастинга минаха страшно много момичета. Мисля, че имахме над 40 претендентки, което изобщо не е малко в днешно време. До кастинга бяха допуснати 12 момичета. За съжаление, едно в последния момент се разболя. В общи линии на финала ще видите 10 момичета, които всичките са много различни, в същото време много интересни, много любопитни. Всичките са омъжени или живеят с мъжете си на смейна чела, имат по едно или две деца, всичките са вишистки, всичките имат своите много интересни хобита и така. Няма да бъдат оценявани само по тяхната външна красота. О, не! Мис из България от край време не е конкурс, който е конкурс за модели. Мис из България търси най-достойната българка, най-достойната омъжена българка, така че красотата е само една малка част от перото, но не е основното. Как ще протече конкурсът и в колко тура ще бъде? Конкурсът ще протече в 3 тура, стандартно, както всеки друг конкурс. В първия тур момичетата просто ще дефилира, за да ги представиме. Във втори тур ще има въпроси от журито. В трети тур, естествено, ще ни покажат едни прекрасни официални облекла на една варненска дизайнерка. Стараме се да работим основно и само с варненски фирми. И така. Какво ще пожелаете на бъдещата претендентка? Много е важно победителката да участва тук не просто заради забавата, защото има своя цел и своя кауза. Това, което е основното в Мис из България, е, че това е конкурс с всяка година с кауза. Така че аз и Меги Савова, която е лицензиант на конкурса Мис из България, това е много важно да го кажа, защото Мис из Варна е конкурс, който е под шапката на Мис из България. Така че Меги е така, и тук Меги е майка на всичките тези неща. Та, ние търсим момиче, което има своята кауза. И това е изключително важно, за да може тя да се впише правилно и в националния конкурс. Така че приятните изживявания и приятните емоции да запишем и да оставим в това лято са нещо чудесно. Но за нас е изключително важно да открием момиче, което има своя кауза. И мисля, че тук тази вечер има поне 3-4 такива. А журито ще реши всъщност коя ще избере. По една да ми кажете първо името си, защо сте решили да участвате. Казвам се Светлана Володина. Просто помислих защо не. Поисках как. Здравейте, аз съм Боряна Янева. Защо съгласих да участвам? Защото много ми харесва посланието на конкурса за това, че омъжените жени, освен да бъдат добри съпруги и майки, могат да бъдат красиви, да се развиват и да се надграждат. Здравейте, аз съм Николета Милева. Просто защото обичам предизвикателствата. Здравейте, аз съм Кремена Илиева. Просто дойдох тук за удоволствие, за нещо ново да видя, да изживея и надявам се да ме харесат публика. Здравейте, Галина Недева съм. Да кажем, че ще сбъдна детска мечта. Успех! Благодаря! Здравейте, казвам се Мариела Чубанова и участвах, пуснах си документи на майтап. От колко години си омъжена? Миналата година се омъжих, дори миналата година ми се обадиха, обаче сватбата ми беше на 8 август и не можах да дойда, тая година идвам.
Успех! Благодаря! Казвам се Даниела Аргирова. Участвам, за да преживея нови вълнуващи моменти. Никога не съм участвала до сега в такъв конкурс и от малка съм искала. И искам да се забавлявам също така. И да се изявя с песен, понеже... Какво ще изпееш? Надел, One and Only. Значи участваш освен с своята красота и със своя талант. Да. Пожелаваме ти успех! Здравейте, намираме ви само минути преди да разберем коя ще бъде бъдещата мисис Варна. Разкажете ни по какви критерии ще оценявате момичетата и колко са претендентките. По чистотата на душата. Красотата доколко е важна и какви други качества трябва да притежава, освен така освен душевната красота. Излъчване. Не е само височина, не е само очи, не е само устни. Аз лично ще акцентирам върху естествената красота. Това е. Разкажете ни малко повече за тези красиви рокли, с които ви виждаме всички тук. Ами по принцип аз съм дизайнер на Хит Николян от модна къща Цианда. От 27 години съм в модния бранш и с много любов създавам и с екипа ни тези прекрасни рокли. Те са не само за мисис или миските, а просто за елегантни и не само, нали, по критерии, че трябва да са слаби, високи, за дами. Те са в момента, ето, моята приятелка Галина, тя е също облечена от модна къща Цианда, Силвия, колежката ви, журналистка, тя е също облечена от рокля модна къща Цианда и Илянчето. Може ли едно обикновено момиче да се почувства като истинска мис, само благодарение на една рокля? Много често, да. Как трябва да се носи една рокля, така че да изглеждаме наистина прекрасно? Със самочувствие. Просто трябва да има самочувствие, че тя притежава всичките качества да завладее света. Да, една истинска жена, дали с официална рокля, дали без официална рокля, тя просто да, личи отдалеч точно. Какво ще пожелаете на претендентките? С тази титла да могат да успеят да вкарват доброта, любов, женска чувствителност. Не е само тук в златните пясти, в тут и тух, а изобщо със своето излъчване в цялата България и пожелавам от сърце и в целия свят. Да. Добър вечер, уважаеми гости на това прекрасно място от Тути Бич. Ще видя как ще се върта във всички посоки, за да мога да бъда достатъчно любезна към всички. Изключително съм щастлива, че мога да бъда тук заедно с вас. За втора поредна година организираме това невероятно събитие Мисис Варна, за което искам да разбира се на моите прекрасни помощнички от Варна и това са носители на титлата Мисис Варна от миналата година и Мисис България. Гери, Мануела, Борислава, благодаря ви, че бяхте част от тази организация и тази година. Започвам така, защото наистина без тях това събитие нямаше да може да се случи. И без подкрепата на Тути Бич, естествено, аплодисменти и за тях. Thank you.
Защо реши да се запишеш за участие в конкурса Мис Изварна? Защото просто много обичам предизвикателствата. Смяташ ли, че си достойна да го спечелиш? Да, разбира се. Щом съм тук. Аплодисменти за Николета. Защо реши да участваш в Мис Изварна? Записах се да участвам в този конкурс, защото искам да изживея нови и вълнуващи моменти и също така да изявя своя талант чрез музиката, понеже мога да пея и тук имам тази възможност. Малко по-късно тя ще ни покаже какво може да прави. Заповядай, благодаря ти много. Аплодисменти за Даниела. Защо реши да участваш в Мис Изварна? Помислих, че това бъдеще е много интересно за мен. Интересно ли? Да. Доволна ли си? Да. Аплодирате силно абсолютно всички участници. Благодаря ви отново. Лице на Вивиан Сабон се присъжда на Яна. С лице към оператора. Лицето на Аура е Яна. Yeah.
Николета. Николета печели титлата Миси Североизточна България, а лентата... Носителка на титлата Миси Варна 2021 да бъде... Боряна Янева. Боряна Янева! Боряна Янева, Мисис Варна 2021. Вие гледате Cold Fashion. Поздравления, честито! Вие сте Мисис Варна 2021 година. Как се чувствате? Ами, много добре. Много съм развълнувана. Просто не очаквах да се чуя името. Въпреки, че нали, дойдох тук да спечеля, като всяко момиче, най-вероятно, но наистина съм много развълнувана и съм много благодаря. Какво е първото нещо, което ще направите като носителка на короната Мисис Варна 2021? Ами най-първото ще бъде да покажа короната на моето малко момиченце, защото тя иска постоянно да е принцеса и толкова много ще се радва, когато я покажа и се прибера с нея. А следващото ще е Мисис България. Поздравления отново. Какво ще си пожелаете за напред? Ами пожелавам си здраве за мен, за семейството ми, за всички, абсолютно за всички останали и много късмети, само напред да продължаваме всички да се развиваме и да бъдем красиви. Благодаря ви много. Североизточна България, 2021, как се чувстваш? Благодаря, чувствам се прекрасно, просто нямам думи. Какво е първото нещо, което ще направиш след тази титла? Ох, нямам идея, може би ще си почина, но ще нося титлата с достоинство. Какво си пожелаваш за напред? Пожелавам си на първо място здраве, късмет и любов. Здравейте, господин Аначков. Нека надникнем зад кулисите на събитието Мисис Варна 2021 година. Здравейте на всички. От името на комплекс Tutti Beach искам да благодаря на всички, на целия екип, на всички претендентки за титлата Мисис Варна и на всички медии, които отразиха това събитие. За нас беше истинска чест, че можехме да посрещнем всички гости и всички желаещи да гледат това прекрасно събитие. Какво ще пожелаете на новата Мисис Варна 2021? Пожелавам да бъде още по-красива и да бъде готова за всичките тези снимки, медии и екшен около конкурса.